Икономическата картина у нас остава също толкова неясна, колкото и политическата ситуация. Президентът Румен Радев и финансовият министър в оставка Кирил Ананиев влязоха в задочен спор по темата трябва ли да се актуализира държавния бюджет. Държавният глава настоя правителството в оставка да внесе в парламента актуализация на бюджета, докато 45-ят парламент е още жив. Президентът обаче сякаш получи отказ от министъра на финансите с думите, че всички разходи приети с закона за бюджета са финансово осигурени. Налагали се обаче спешна актуализация на бюджета и ще спрат ли всички мерки в подкрепа на заетостта и доходите при едно служебно правителство? Питаме сега Михаил Кръстев от Съвета по икономически и по публични политики и Георги Вълчев от Експертен клуб за икономика и политика. Добро утро и на двама ви. Добро утро. Да започнем с най-горещия въпрос, може би. Трябва ли, налага ли се, необходима ли е спешна актуализация на бюджет? Господин Кръстев. Ами на този въпрос трябва да отговорят, разбира се, народните представители, финансовите експерти, които са попаднали в парламента. Доколкото видяхме от изслушването на финансовият министър в оставка Кирил Ананиев и от последващите изказвания на Георги Ганев, който е новият председател на бюджетната комисия, няма пълен консенсус по тази тема. По-скоро се смята, че бюджетът в този си вид може да издържи. Аз съм малко по-скептичен. При този оптимистичен бюджет, който беше заложен в края на миналата година, не отразяващ последващите разходи от корона кризата, при този дефицит от малко над 4 милиарда лева, който беше заложен, към момента се прогнозира дефицит от над 6 милиарда лева вече, тъй че по-скоро може да се наложи актуализация на бюджета. По-важен въпрос обаче е защо българският парламент има един рецидив като проблем с приемането на бюджета. Именно винаги се оставя вратичка за актуализация, а не се правят такива бюджети, които да нямат нужда от преправяне, дори в първите месеци на годината. В рамките на тези първи три месеца имаме 650 милиона дефицит, което е за първи път от 2014 година като дефицит. Тъй че по всяка вероятност ще се наложи актуализация, дали ще бъде сега от новото мнозинство в парламента, ако има такова, или от последващо след изборите, първо предстои да видим. За мен е безумно обаче предложението на президент кабинет в оставка да внася актуализация на бюджета, поради простата причина, че този кабинет в оставка, чиято оставка вече беше гласувана в парламент, не би трябвало да събере мнозинство, което да подкрепи такава актуализация. Господин Вълчев, ще се стигне ли до актуализацията на бюджета? Ще издържи ли бюджетът или по-скоро ще усъмнем с някаква перфектната буря, в която ще имаме и социална криза? В един момент сигурно ще трябва да се актуализира този бюджет. Въпросът е наистина дали сега е правилният момент това да се направи, защото все още проблемът в момента да се прави актуализация на бюджет е, че първо нямаме данни за приходите от корпоративния данък, защото като мярка за подпомагане на бизнеса, плащането, внасянето и декларирането на този данък се отлага както миналата година до 30 юни, така и тази година до 30 юни, т.е. тези постъпления още не знаем какви са. А сега те първо ще разберем какви са постъпленията, защото с края на този месец е крайния срок за декларирането на дохода на физическите лица. Ще видим там какви са приходите. Когато имаме тези данни, тогава ще имаме по-ясна представа за картината. На този етап така може да е малко твърде рано да се прави актуализация, да не се окажем в ситуация, че имаме неточни данни и след няколко месеца пак трябва да мислим за някаква актуализация. Така че може би на този етап е прибързано. Големият проблем е, че се удължават политики, разходни политики, които по презумпция трябваше вече да са свършили. Става въпрос за неща като добавките към пенсиите, тези прослути 50 лева, които са най-големия разход, който в момента най-много натежава по отношение на дефицита. Те трябваше да спрат уж април месец, но сега се удължават още повече и именно оттам идва основния натиск към необходимостта от актуализация. Една актуализация обаче се прави, за да се променят приходите и разходите. Да кажем, че с разходите ще бъде така по-лесно да се направят промените. Как обаче ще се справим с приходите? Ами тук именно е въпросът дали е необходима актуализация и какъв е духът на промените, които ще бъдат направени. Ако трябва да има актуализация на бюджета за 2021 година, то трябва да бъде в духа на свиване на разходите, на оптимизирането им, така че да можем да се справим с възможно най-малко
емитиране на нов дълг, което безспорно ще трябва да се направи. Най-малкото 2022 година е година, в която ще има и падеж от близо 3 милиарда. Тъй, че да, ще трябва да се емитира нов дълг. Въпросът е за какво ще бъде използван той и колко ще бъде. Трябва да бъдат свити, разбира се, разходите в бюджетната сфера. Бюджетната сфера не е бюджетният сектор не е засегнат от корона кризата. Най-много пари бяха изхарчени именно за пенсиите, както спомена колегата. Разбира се, бяха похарчени много пари за увеличение на заплати в бюджетния сектор, които не са засегнати пряко от корона кризата. Трябва да се промени просто духа на политиката за разходи в този момент. И разбира се, тогава би могла да бъде направена една актуализация, тъй като тя ще бъде за добро на бюджета, не е просто раздуването на разходите и покриването им, независимо как. Трябва да отбележим нещо важно, което президентът на КНСБ Пламен Димитров уточни, че трябва да се запазят три потока от помощи към гражданите и бизнеса, визирайки схемата 60 на 40, 50 лева за пенсионерите и бонусите за работещите на първа линия. Възможно ли е това да стане, ако нямаме актуализация на бюджета? За две от тези съм съгласен, за 50 лева към пенсионерите не съм, защото това просто е порочен начин на водене на пенсионна политика. Ако толкова искаха да... То и останалите вдигания на пенсиите, които случиха в бюджета, не бяха много адекватни, трябваше просто да се направи актуализация на пенсиите, ако ще се вдигат пенсии. Това е най-справедливият начин да се вдигат пенсии. Не може да се повишават пенсионните доходи чрез просто раздаване на някакви помощи, които не знаеш кога ще спрат, до кога ще важат. И реално се използват едва и не за да се държи заложник този електорат до една голяма степен. Така че тази мярка със сигурност трябва да спре. Надявам се, особено като си има предвид, че както се отнася и до държавните служители, самите пенсионерите не са пряко ударени от кризата. И приоритетните групи в момента са другите, съответно работещите на първа линия, предприятията, които бяха затворени до сега. Там трябваше да е фокуса на тази годишния бюджет. Още тогава аз и много други колеги го критикувахме именно по тази линия. Трябва ли, господин Кръстев, да има всъщност промяна в пенсионната система? В пенсионната система тя е с много заложени проблеми в нея, така или иначе. Те се засилиха покрай корона кризата. През миналата година дупката в бюджета е по-голяма, отколкото традиционно е. Разбира се, това е обект на реформа, която със сигурност не е в рамките на едни спешни мерки, които могат да бъдат предприети в времената на финансова и икономическа криза. Да, стартът може да бъде даден сега. За съжаление, видяхме едно много неприятно говорене, включително и от споменатите от вас синдикати по отношение на втория пенсионен стълб. Нещо, което ни отдалечава от необходимата реформа в пенсионната система, а именно диверсифициране на начинът, по който всички ние и възрастните хора ще получават доходи след настъпването на тази пенсионна възраст. Разбира се, ние много давно плащаме така наречения данък пенсии и повече от половината от бюджетът за изплащането на тези пенсии идва просто от централния бюджет. Той не е от осигуровки, които се събират от хората. Проблемът е не само в България, в всички европейски държави с предимно застаряващо население, а трябва да се предприеме много успешна реформа, но се съмнявам, че точно в момента е приоритет на политическата класа. Ако се стигне до служебно правителство, както се предполага, че ще бъде, мерките, които се прилагат сега по време на кризата, ще могат ли, ще бъдат ли блокирани, колко ще продължат от тях да действат? Финансовият министър казва, че те са осигурени финансирането за всички мерки, всички разходи. Точно за това влязоха в задочен спор с президента Румен Радев, на който той каза, че вече са осигурени тези средства. Да, финансовият министър твърди, че са осигурени поне до... Абсолютно всичко осигурено поне до средата на юни. До юни, казва края той. На юни, точно така. Точно така. След това е по-скоро казуса в
в момента. Трудно е да се каже на този етап. Тук, пак казвам, много важно е да се, какви ще са приходите, крайните приходи от данък върху физическите лица, доходите на физическите лица и корпоративния данък. Не, тези данни, когато ги нямаме все още, те всъщност има възможност те да се окажат и по-високи, отколкото очакваме. Сега, да не бъдем абсолютно черногледите. Когато видим колко са тези приходи, тогава ще имаме то точно тогава вече евентуално, ако има служебно правителство, тогава то ще е вече в кабинет. И то ще трябва да прецени. То може да прави трансфери от едни разходи до други, то не може да актуализира бюджета, но може да преразпределя вече заложени разходи в определени граници. Разбира се, и просто ситуацията е така, че понеже сме хем в политическа криза, хем в икономическа криза, ще е трудно, със сигурност, да се оптимизират и разходите в този период, но се надявам просто, ако има служебен кабинет, да са подбрани адекватни експерти, да могат да се справят краткосрочно с оптимизацията и вече след това, когато има нов парламент, тогава най-вероятно вече ще има и редовно правителство и тогава ще се направи актуализация, най-вероятно в септември. Нещо много важно, което бившият служебен министър професор Огнян Герджиков посочва, че служебният кабинет може чрез постановление да управлява финансите и теоретично да удължава някои от мерките, което е едно от основните притеснения. Може ли това да се случва? Основното притеснение е кои от мерките трябва да бъдат удължени, до кога трябва да бъдат те. Разбира се, това трябва да бъде обект на много експертна и подробна дискусия, а не просто част от политическия дебат във връзка с многото избори, които имаме тази година. По всяка вероятност те ще бъдат поне три. Някои от мерките, времевия им хоризонт като че ли изтече, включително мярката 60-40 трябва да бъде преработена така, че да бъде таргетирана към конкретни сектори, най-засегнатите от корона кризата. Не може до безкрай да продължава изплащането на тези пари за всички сектори, които просто имат намаление на доходите, тъй като в условията на икономическа и на финансова криза голяма част от секторите в икономиката имат намаление на доходите. Тоест трябва да се проведе един много, много смислен дебат, да се разграничат мерките за подпомагане на бизнеса от социалните мерки. Тъй като да, социалните мерки са приоритет на социалната политика, те винаги имат своето обяснение от политическа гледна точка, но мерките за подпомагане на бизнеса трябва да бъдат по-адекватни, по-бързи, по-бързо да достигат средствата до засегнатите сектори. Това, което се направи през последните месеци, именно използването на Националната агенция за приходите, не само да събира пари, но чрез вече създадените канали и да се изпращат пари към бизнеса, трябва да бъде оптимизирано. Това нещо трябваше да се случи още от началото на финансовата криза, още от април месец 2020 година. Така че максимално бързо да достигат пари. В крайна сметка и в момента имаме още много от сектори от икономиката, които очакват средства, както от централния бюджет, така и по европейските програми, които бяха обещани. Проблемът не е само в България, проблемът е в цяла Европа. Такива проблеми се наблюдават и в Германия, например. Трябва да се проведе дебат относно мерките за подпомагане на икономиката във връзка с корона кризата. Ние с колегите от Съвета по икономически и публични политики се опитваме да поставим началото на такъв дебат за оптимизиране на разходите в бюджетния сектор, за реформите, които могат да бъдат направени в кратки, в средносрочни, дългосрочни срокове, така че да успеем да подпомогнем максимално устойчиво българската икономика. Вече въпросът е дали политическата класа точно на този етап в рамките на политическата буря, на предстоящи избори, може да си позволи да говори откровено за икономиката, честно със своите избиратели или предпочита просто да си мълчи, да отправя едни обещания за 2000-2500 лева заплати, които категорично не зависят от поведението на политическата класа и от техните решения и основните проблеми да бъдат замитани под килима, да си говорим за тях само с изслушвания в парламента, кратки и незадоволителни. Благодарим ви за този разговор. В студиото на България сутрин бяхме заедно с Георги Вълчев и Михаил Кръстев.